45 секундната презентация, която ще промени живота ви, е книга, в която ще откриете инструкции как да постигнете успех в мрежовия маркетинг. Вероятно, една част от вас ще си кажат О, не, тази книга не е за мен. Но не, не сте прави. И за вас е подходяща, защото дори и да не стартирате своя организация в мрежата, тя ще ви научи как да бъдете господара на живота си. В книгата 45-секундната презентация, която ще промени живота ви, ще откриете важна и интересно поднесена информация за същността на мрежовия маркетинг. Ще научите как да изградите собствена организация и как да я реализирате успешно в мрежата. Авторът обръща внимание и на разходите за реклама, и на това как да използвате времето си, както и на много други полезни неща, които ще ви помогнат да изградите успешен мрежов бизнес по забавен и бърз начин.